Героите и събитията в сериала са плод на въображението. Всяка прилика с действителни лица или институции е напълно случайна. Тобаби Юкюстюн, Енгин Акюрек, Небахат Чехре, Еркан Джан, Сайган Сойсал, Тувана Тюркай, Бурк Тандуан, Бестемсу Йоздемир, Емре Казалърмак. Със специалното участие на Айта Чарман и Гюлер Йоктекин. Оператор Халук Еркан. Музика Тойгара Шакла. Сценаристи Елен Джан Полат, Сема Ергенекон. Режисьор Ахмет Катаксъс. Черна любов. Сърцето ми сякаш ще спре. Не мога да дишам, да. Успокой се. Сега ще разберем кой е убиецът. Докторе? Странно. Къде е лекарят? Тук някъде е. Ще дойде. Нали той ни се обади? Докторе, казахте, че резултатите са готови. Дойдохме. Сега ги взех. Космите са на един и същ човек. Оказахте се прави. А именно на Недрет Кулоулу. Елате в кабинета ми. Видя ли, Арда? И Пек ни насочи към убиеца си. Не вярвам, че ще искат да дойдат. Тогава ги убеди. Наистина много ми липсват. Майка ни няма да дойде. Казва, че големият ти син е мъртъв за нея. Моля те, грижи се за нея. Доведи поне децата ми. Знаеш, ако ги помолиш, няма да ти откажат. Братле, не спирам да мисля за тях. Пред очите ми са на сън и наяве. Чуй! Ако доведеш децата ми, ще изляза пред съда и ще разкажа всичко. Добре. Ще ги доведа. Обещаваш ли? Обещавам. Добре. Добре. Добре, братле, ще го направя. Ще се изправя пред съдията и ще разкажа каквото знам. Обещавам. Какво каза брат ти? Съгласи се. Срещу нещо в замяна. Какво? Иска да вижда децата си. Ще му ги водя всяка седмица. Не е твърде много. Това е нещо нормално. Те са негови деца.
Да, брат ти е направил много грешки, но... Доколкото виждам, се опитва да бъде добър баща. Не знам, Елиф. Всяко дете се нуждае от майка и баща. И моят баща направи много грешки. Може би той е основната причина за бедите ни, но... Пак бих искала да е думен. Мисля, че важи за всички пораснали деца. Благодарение на брат ти ще пипнем Таяр. И децата ще виждат баща си. Доста добро решение. Елиф, друг на твое място, ако беше преживял същото като теб, щеше да бъде много по-краен. Но ти винаги слушаш сърцето си. Защото ти си до мен. Ти ме правиш добра. Още ли не си разбрал? Браво на Пелин и Арда. Ще осиновят детето. Да. И аз вече ще живея с тях. Страхувах се, че може да остане с вас. Чуй се само. И ние бихме се грижили с удоволствие за него. Но така стана по-добре. Асла, яденето май загоря. Коломбо има нужда от мен. Идвам. Погледни. Какво е положението? Месото е готово, но сосът от патладжани мирише странно. Загорял ли е? Загорял ли е? Да, малко. Нищо, ще сипваме отгоре. Тогава ще занеса месото. Чакай, ще добавя малко черен пипер. Ти отвори вратата. Добре дошли, влизайте. Влизай и аз. Ела, юнак. Спешно трябва да поговорим. Но без Елиф. Уха е божествено. Какво сте сготвили? Наистина, уха е божествено. Гладен съм като вълк. Кога ще ядем? Не знам кога ще ядем, защото първо ще си поговорим. Какво става? Добре дошли. Пак изпуснах нещо, нали? Спокойно, ще разберем. И аз... Хайде, излез на двора. Хайде, тичай. Да влезем, ще поговорим. Слушам ви. Ние... разследвахме убийца на Ипек. Ипек не беше оставила следа към него. Онзи ден и все... Пак го открихме. Кой е? Кажете най-сетне да е за Бога. Госпожа Недрет. Моля. Леля? Да. Тога ще дойде след малко и ще ви каже подробностите.
Значи делото е утре. Да. Господин Таяр ще бъде съден по обвинение за финансови измами. Вашето име не се споменава, но все пак има риск. Господин Таяр може да ви предаде, ако го притиснат. Мисля, че трябва да напуснете страната. Не мога. В момента се извършва нова доставка. Ако напусна страната, Таяр ще ме предаде. Не, трябва да изчакам. Очаквате ли някого? Не. Филис, какво се разбрахме с теб? Племенниците ти те търсят, майко Недред. Не спират да звънят. Не знам какво да правя. Опитах се да ги залъжа, но... Значи леля ми е убила и Пек, и стои зад убийството на баща ми, така ли? Така ли твърдите? И Пек я подозираше и... Съдейки по резултатите, била е права. И причината е ясна. Искала е да се отърве от нея. За да не я издаде. Умът ми не го побира. Не мога да повярвам, Юмер. Ти какво мислиш? Елиф, всички части на пъзела пасват. Елиф. Ипек вероятно е била права. Но не съм предполагала, че леля ни ще стигне до тук. Защото това не е голяма тайна. Минало за минало. Отначало не ми се вярваше. Леля толкова ни обича, толкова се грижи за нас, че другото изглежда невероятно. Асла, аз вярвам, че тя обича и нас, и баща ми. Леля не би искала той да пострада. Ти за каква тайна спомена? Би ли ми казала? Тайната е, че леля е излъгала баща ни. Как по-точно? Тя има незаконно дете Елиф. Родено е в Истанбул. После, с помощта на татко, е дадено в сиропиталище. Добре, а знаем ли къде е детето сега? В нашия дом. Филис. Какво стана? Справихте ли се? Да, всичко е готово, господин Таяр. Добре, добре. Докато съм в съда, ликвидирайте Фатих. Да е мъртъв преди делото да е свършило, ясно? Да, господин Таяр. Момент, момент. Предайте му нещо. Глави, които не поумняват, отлитат. Това ще бъде последния му урок. Разбрах. Ти какво ме гледаш? Има писмо за теб. От кого? От твой близък. Здравей, приятелю, как си? Ако питаш мен, аз съм на сигурно място. Ако беше при мен, щяхме да си поприказваме за доброто старо време. И за това как ме предсака. Но не ни е било писано да станем сакилийници. Впрочем, аз съм тук за кратко. Вероятно ще постоя 1-2 години, после ще ме освободят за добро поведение.
Знаеш ли как? Благодарение на теб. Защото няма да си отваряш устата за всяка дума, която кажеш срещу мен в съда, ще отнемам живота на някой от близките ти. Знаеш, семейството ти е голямо, има доста хора за убиване. Но още не съм решил от Юмер ли да започна или от малкия ти син. Слабостите, приятелю, слабостите ни връзват ръцете. А ти имаш много слабости. Предупреждавах те, но ти не ме слушаше и пак стана жертва на слабостите си. Елиф. Добре ли си? Много съжалявам. Не мога да повярвам, че Леля ми е убила Ипек. Как е възможно? И Ипек, и собствения си брат. Как е възможно? Човек е способен на всичко, когато е притиснат въгъла. Трябва да бъде наказана. Утре след делото всичко ще свърши. Ако намерим Леля ти преди делото, тя ще застане пред съдията. А ако признае всичко за Таяр, това ще бъде неговият край. Ще я намерим. Непременно ще я намерим. Юмер, дошъл си да ме вземеш? Искам да защитя свидетеля ни. Все пак на срещания Таяр Дюндар. Не ме блъскай! За къде бързаш? Много си напрегнат. Проблем ли има? Не. Но не ми е лесно. Ще изляза пред съда и ще призная, че съм убивал хора, че съм съсипвал съдби. Не е лесно. Затова срамувам се, братко. Върви! Тази стая ви е добре, нали? Не се засрамвай, нали сте женени? Скъпа, имате един час. Как си? Самотен. Изумяваш ме. Първо ме убиваш, после пак ме връщаш към живота. Непрекъснато го правиш, красавица. Така е. Но времето не минава без теб. И без теб не минава. Само за вас мисля. Написах ти писмо. Щях да ти го изпратя, но щом си тук, сега го вземи. Може ли и да го прочета? Разбира се. Не.
Скъпа моя, любима моя, напоследък чета обявите за работа. Мечтите ми дават сили. Дори започнах да се усмихвам, Нилюфер. Действа ми като лекарство за надежда. Ози ден, ти дойде, вдъхна ми надежда и аз оздравях. Спасих се от болестта. Мислиш ли, че ставам за продавач на лекарства? Или за брокер? Юсейн смята, че ставам само за касапин. Но аз знам, че ще успея. И жена ми, и синът ми ще се гордеят с мен. Изпълнен съм с надежда за ново начало, за топло слънце, за светли дни. Защото имам до себе си съпруга, която ме обича. Нилюфер, не плачи. Усмихни се, защото това заслужаваш. Аз се родих в идиотско семейство. Години наред правех грешки, оправдавайки се с него. Но отворих очи и знам, че трябва да гледам напред, защото ти си до мен. Трябва да бъда достоен за теб и за детето ни. Дойдох на себе си, Нилюфер. Много те обичам. Обичам те повече от всичко и всички. И аз теб. Тук имало някакъв Фатих Дюндар. Кога ще излезе на двора? Няма да излезе. Има си посетителка. Благодаря ти, че дойде. Да се качим горе. Знам, че ще ме питаш за Леля си, но повярвай ми, не знам къде е, наистина. И Ясла, и Нилюфер ме питаха. Вероятно, е заминал на почивка. Седни. На нас каза Капладжа. И в Капладжа, и на почивка. Трябва да поговорим за нещо по-важно. За какво? За теб и Леля ми. Леля ми, казвала ли ти, кои са родителите ти? Не. И тя не знае. Чуй. Комисар Ипек дойде при мен преди да загине. Каза, че знае нещо за семейството ми, но не успя да ми каже. Това е. Тя беше убита заради това. За да не каже на никого какво е научила. Филис, твоята майка е Недред Кололо. Взела те преди години от сиропиталище. Не ти е признала истината, защото се е страхувала от баща ми. Когато те е родила като незаконно дете, той е решил да те дадат в сиропиталище. И за да му отмъсти, Леля ми го е убила. Елиф? Това не може да е истина. Знам. Знам, че ти е трудно да повярваш. Но е истина. И Пек го е разбрала и Леля ми я е убила. Едно малко дете остана без майка. Точно както ти си останала преди години. Леля ми трябва да бъде наказана. Моля те, кажи ми къде е.
Започна ли? Преди малко, комисар. Вие чакайте тук. Пазете го. Не се тревожете. Благодаря, господин прокурор. Господин Тайер, чухте обвиненията срещу вас. Сега вие имате думата. Благодаря, че ми дадохте думата, господин съдия. Знаете, че аз управлявам холдинг, в който влизат няколко фирми, за което полагам доста усилия. Заемам челно място в списъка на данъкоплатците. Уважавам и спазвам правилата. Освен това, известно е, че от години се занимавам и с благотворителност. Имам няколко фондации за студентски стипендии. Гордея се и с помощта, която оказвам чрез своите дружества и организации. Но и аз сега разбирам, че в процеса на работа сме направили някои грешки. Някои злонамерени хора са използвали мен и името ми. Аз не съм участвал в пране на пари. Не разбирам от тези работи. Фирмата и аз не сме замесени в нелегална дейност. И никога не сме били. Но искам всеки, който е използвал мен и фирмата, да бъде задържан и сурово наказан. Ако сте свършили, седнете. Свърших. Комисар Юмер Демир. Заповядайте, господин комисар. Отдавна следите обвиняемия. Да, господин съдия. Следя Тайер Дюндар отдавна. Лично съм виждал как пере мръсни пари. В тази връзка има и показания на сина му, Фатих Дюндар. Да, приложени са. Но не са само мръсните пари. Тайер Дюндар е чудовище, което търгува с човешки органи, убива и издава заповеди за убийства. Не се излагайте, комисар. Кого съм убил? Тишина! Елиф, хайде побързайте! Да потегляме. Къде отиваме? В Суадия. Сигурни ли сте, че майка на Дрета убила Ипек? Уви, да. Ипек не оставила улика, а и последно е следила леля ми. Невъзможно! Майка на Дрет не би го направила. Тя не би наранила никого. Не може да е убийца. Моята майка на Дрет не би крила, че ми е майка. Не знам на какво да вярвам и какво да правя, Елиф. Знам, много си объркана. В един миг намери майка си и я загуби. Аз винаги съм я обичала като майка и тя го знаеше. Защо? Защо не ми е казала? Не биваше да постъпва така. Не биваше години наред да ме гледа в очите и да ме лъже. Не биваше. Макар до сега майсторски да е прикривал следите си, имаме свидетел, с когото е работил. Името му е в преписката. Хюсейн Демир.
Отвън е, господин съдия. Чака. Нека да влезе. Хюсеин Демир, влезте! Самоличността е потвърдена, дава ви се думата. Какво знаете за Таер Дюндар? Да, слушаме ви, говорете. Казах ти да минеш по другия булевард. Няма задръстване, спокойно. Ще успеем. Трябва. Може ли да е леля ми? Тя е. Говори сякаш, всичко е наред. Не мога. Филис, длъжна си. Нямаме друг избор. Вдигни, хайде. Кажи, майко Недред. Филис, къде си за Бога? От кога те чакам? Аз тръгвам. Точно излизах и дойде Елиф. Сега ще се кача на такси. Елиф ли дойде? Пита ли пак за мен? Не, не пита за теб. Просто се отби. Филис, ти в кола ли си? Чувам някакъв шум. Не, вкъщи съм. Ясно. Добре, Филис. Вземи такси и ела тук. Ще пием кафе. Добре. Гласът на Филис звучеше странно. Усетих го. Веднага трябва да се махаме от тук. Без да оставяме следи. Не може така, господин Хюсейн. Противоречите си. И сякаш увъртате. Искам конкретен отговор. Добре. Добре, господин съдия. Аз мислех, че искате да знаете, да научите повече подробности по случая. Разбрах как са били убити жертвите. Сега ви питам отново. Да, слушам ви. Убийствата на Ахмед Денизер и Сибел Андач от Таяр Дюндар ли бяха поръчени? Не. Извърших ги по своя воля. Аз ги планирах. Госпожо Недред, побързайте.
Слезте от колата! Слезте! Слезте! Бързо! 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 Долу! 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 Недредко Лулу, арестувана си за убийството на Ипек Доман. Никого не съм убивала. Това е недоразумение. Излагате се. Да, знаем. Хората ти са я убили. Всички са арестувани. Те те предадоха. Елиф? Филис? Не съм го направила. Отведете свидетеля. Нали щеше да помогнеш на правосъдието? Нали щеше да се поправиш? Защо всеки път ми забиваш нож в гърба, Хюсейн Демир? Защо пак ме предаде? Ти вече не си мой брат. Не си мой брат! Йомер, спокойно. Остави ме! Ти не си човек. Нямаш никаква съвест. Господин Юмер, успокойте се. Но аз съм виновен. Не биваше да ти се доверявам. Ако не се успокоите, ще ви изгоня от залата. Господин съдия, комисар Юмер иска всичко да върви по негов сценарий. Но реалността е друга. Сам виждате. Ще подам жалба за клевета срещу него. Ще ти покажа аз на теб една клевета. Йомер, успокой се, ела на себе си. До кога ще заблуждаваш съда? Достатъчно, комисар. Ще бъдеш осъден, господин Дюндар. Достатъчно. Ще ви изгоня навън. Елиф, Филис, не съм го направила. Не съм. Хайде, хайде. Чие псе си? Таяр Дюндар ли те изпрати? Таяр Дюндар ли те изпрати? Да, той ме изпрати. И каза, глави, които не поумняват, отлитат. Това ти е последния урок от него. Господин прокурор, има ли някакви конкретни доказателства, че Таяр Дюндар е извършител или поръчител на въпросните убийства? Както се вижда от преписката, няма. Ясно. За какво наказание пледирате? Да чуем какво ще кажете. Както видяхте, преписката беше разгледана, свидетелите бяха изслушани. Единственото обвинение, което може да бъде отправено към Таяр Дюндар, е за съучастие в пране на пари. За въпросното престъпление искам присъда от 7 години затвор. 7 години? Това шега ли е?
Ролите озвучиха артистите: Таня Димитрова, Даниела Йорданова, Светломир Радев.